Thank you.
трябва да чисто цува. Ще там утрена много. 100% се кара много трудно. Това супер леко, супер късо. Предно, задно, спредница от Ферари, задница от Запорожица. Добре, човек, къде е как му задържаха гумите? Това... Ама почне ли по някакъв начин да го кара... Не можа да загрее гумите. Би трябвало да върви много здраво.
монтирани тампона на задния мост. Има разпънка. Гледай, лацето. Целото GoPro влиза тук.